Цвети, това, което си мислехме, първо, ние сме страшно, тримата сме ужасно различни. Това е много важно да търсите не хора, които са едно към едно като вас, са партньори. Защото според мен винаги ще ви трябва някой да има с вас наистина да ви сваля на земята или да ви пали фитила, когато трябва. Ние тримата сме ужасно различни. Знаеме си и сме си виждали лошите и хубавите страни, в повече случаи лошите повече сме ги виждали, сме запомнили. И сложихме най-възрастни и най-песимистични за директор. За да може винаги, като тръгнем с Стефан да харчим някакви пари, той да каже, докато не видя избиване, не харчим. Решили сме това. Не. Искам да видя как с продажби или разпродажбите ще ги върнем тия пари. И благодарение на него не сме фалирали до момента. И ние много го плюеме, колегата Здравко, той е най-лошия. За какво всеки път? Ето, видя ли, че не фалирахме? Не. Всяка инвестиция човека се научи от инженер. За една година стана финансист, сигурно по-добре финансисти се оправят. И в момента сме, пак казвам, сме се закрепили така, че мислим за нещо много по-голямо. В пъти. 10-20 хиляди квадрата дейта център. Тоест, ако ние в момента имаме площ, която е 1000 квадрата, 1500, мислим за нещо, което е ужасно по-голямо. Но това, пак казвам, ни е помогнало мащаба, който сме видяли в Сиско. Мащаба, че такъв бизнес е възможен. И другото, което е хубавото, никога не мислете само за България. България е много готина държава, всичко ужасно подредено, ние сме най-готините тук хора, които живеят, най-добре се поклонясва, но винаги мислете какъвто и бизнес да направите. Как след това да може да го репликирате някъде, да го мултиплицирате. Аз ще дам много лош пример, за съжаление. В нашата любима страна, замислете се вие, колко български фирми в какъвто и да е бизнес са успели да направят някакъв бизнес, да кажем в хранителната индустрия или в шивашката или в някакъв да направят бизнес, да направят едно магазинче някъде, то да върви добре и след това да се опитат да го мултиплицират в по-голяма бройка, примерно в София и оттам в цялата страна. Никой. Значи тези, които са едни от най-успешните, да, например, са сладкарници Неделя. Девойката, която е направила Хепи, там е друг бизнес модел. Те се чувстват франчайз с сериозен гръб. Там парите не са най-важни. Девойката в Неделя, по някакво стечение на обстоятелствата, знам каква е историята, отива на екскурзия в Англия преди 10-15 години, може би повече. Направи го впечатление точно това, че една и съща сладкарница има 50 сладкарници в Англия. Обиколили се с група приятелки и цели остров. Тя нищо не разбира от торти. Намерила е човек, който разбира. Професионалист, дали ще е фармацевтин. Намерила е човек, който разбира. Но тя тръгва с идеята да направи верига от сладкарници, които навсякъде качеството да е еднакво и хората да не остават разочаровани. Като отиши в София в една сладкарница, другата да знае, че ще намерят същото обслужване, същите продукти, същото отношение. Нали, Макдоналдс били тъпи, KFC били малумни, да ми си го продават този франчайз, това ноу-хау. И то работи. В България никой не успя да закрепи бизнес, който да мултиплицира.